носителката на третата награда на първия BG Music Festival, както и на специалната награда на журналистическото жури е при мен, именно Дива Вокал. Здравей, как си? Отлично се чувствам в компанията на толкова много звезди от нашата българска сцена. Уникално удоволствие да съм тук и да правим история заедно с BG Music Channel, защото това е думът на българската музика. Единственото място, където дават светлина наистина на всеки да се изяви със своето лично творчество. Какви са твоите лични впечатления от първия BG Music Festival? Нещо направи ли ти по-особено впечатление и при представянето на другите участници? Така, аз отидах с нагласата, че много фестивали в България са нагласени или платени. И си казах лично, тъй като майка ми е певица, също се явявала на много издания на Пирин Фолк. И отидах с нагласата, че отново ще има нещо нагласено, просто да си покажа моето лично творчество. Аз творя само на английски до момента. Наистина бях изненадана от двете награди. Не очаквах. И за мен това е факт, че наистина нещата се случват така както трябва, че хората гласуват и гласа им се чува. Как се почувства, когато чу своето име при обявяването на носителят на третата награда? Ами те първо ме обявиха като специална награда на журналистическото жури, което е огромна отговорност, тъй като за мен журналистите са тези, които отсяват културата, които проповядват културата на България и продължават напред това, което наистина е ценно и качествено. Моята песен е единствената песен, написана на английски език, и това, че съм ги докоснала дори и на чужди език, ми говори изключително много, че ние сме готови да излезем на световната сцена, да подкрепим артистите, които могат и творят на всякакви езици и успяват да предадат посланието, защото музиката е това, което наистина ни свързва. Емоцията. Само тя е водеща. През юни 2018 година предстои второто издание на BG Music Festival. С малки промени вече има категории, в които ще се състезават отделните песни. Какви очаквания имаш за втория фестивал? Мислиш ли, че вие, участниците от първия, всъщност дигнахте летвата доста високо? Не, не мисля, че сме дигнали летвата високо. Мисля, че в България те първа ще се чуват артисти, които могат да творят на едно световно ниво, на едно друго ниво, което за жалост до момента по-голямата част от медиите не показват. Това, че има отделни категории, е хубаво, защото наистина ще се отсяват в правилните категории песните. И с нетърпение очаквам изданието, ще следя с интерес, защото тази година това, което видях, наистина е една палитра, едно богатство на българските артисти, които по друг начин нямаше как да видя. Самата, върху какво работиш в момента, готвиш ли нови проекти? Да, повечето ми проекти, над 40 вече, са на английски език. И сега, благодарение на BG Music фестивала, се осмелявам да творя и на български език. Заедно с великия за мен Мага Алиев. Днес даже имахме студио сесия, записваме и се надявам творчеството, хубавата музика, наистина дълбочината на музиката да стане все по-голяма, за да може да обединяваме все повече сърца, защото музиката е езика на любовта, музиката е езика, която ни свързва, и тя е тази, която ни води напред, защото чувствата са, които трябва да усещаме, да продължаваме да... Това е истината всъщност, чувствата.
даваме зелена светлина на българската музика, както знаеш. Ти какво би казала на младите изпълнители, които те първа правят своите крачки в тази сфера? Да продължават да творят, да продължават да бъдат себе си, защото когато си себе си и изпяваш твоето кредо, се свързваш наистина с публиката. Дерзайте, продължавайте и никога не се предавайте!